Уважаеми общински съветници, уважаеми кметове, съгласно член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 31, алинея 2 от Правилника за работа на общински съвет, съм свикал и откривам 6-то извънредно заседание на общински съвет Калояново. На заседанието присъстват 15 общински съветника, двама общински съветника отсъстват и имаме кворум и можем да започнем. Основната причина за свикването на днешното заседание е свързано с приемането на бюджета за тази година. Проектът за бюджета на общината бе внесен в Общинския съвет на 29 януари 2024 година, като от тази дата следва 15 дни до приемането му, съгласно Закона за публичните финанси и разпоредбите на Закона за държавния бюджет за 2024 година. Предоставен ви е дневния ред с материалите на заседанието. Но преди да преминем към гласуване на дневния ред, има предложение за допълнение към него. Днес ви бе изпратено вносител на това предложение е кмета на общината и касае участие на община Калояново като партньор по реализиране на проектно предложение за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по програма за морско дело, рибарство и аквакултури 2021-2027 година, финансирана от Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури по процедура чрез подбор на проекти BG14MFPR001-3.001, изграждане на капацитет и подготвителни действия в подкрепа на разработването и бъдещо изпълнение на стратегиите, заводеното от общностите местно развитие. По искане на кмета предлагам да включим в дневния ред тази докладна записка като точка 5, който е съгласен, моля да гласува. Против и въздържали се няма. С 15 гласа за, против, въздържали се няма, Общински съвет Калояново прие направеното предложение за нова точка 5. Има ли въпроси, мнения и други предложения по дневния ред? Така представен е ви дневния ред. Ако няма, сега да гласуваме целият проект за дневния ред с така направеното изменение по него. Който е съгласен, моля да гласува. Против и въздържали се няма. С 15 гласа за, против няма, въздържали се няма, Общински съвет Калояново прие дневния ред с 5 точки. Преминаваме към първа точка. Докладна записка относно приемане на бюджета на община Калояново за 2024 година. Вносител на докладната е господин Младен Кичев, кмет на община Калояново. Колеги, имате думата за мнение, предложение и изказвания по бюджета на община Калояново за 2024 година. Както споменах, бюджета беше качен на сайта на общината, имаше публично обсъждане, направиха се корекции, предвид и изказаните мнения и становищи в публичното обсъждане. Разгледали сте пера по пера бюджета. Имате ли някакви мнения, предложения, становища по бюджета на община Калояново за 2024 година? Качен на сайта беше също и протокола на бюджетната комисия. Най-вероятно сте го прочели. Ако имате въпроси, може да попитате и господин Вангов като председател на бюджетната комисия. Ако нямате въпроси, да преминем към гласуване. Петров за. Павлова. Оп, отсъства. Вълева. За. Пищялов. За. Абрашева. За. Карадамянов. За. Гайдаджийска. За. Павлов. За. Селимов. За. Вангов. За. Здравков. За. Димитров. За. Яков. За. Алексеев. За. Методиев. За. Бекиров. За. Колеги, с 15 гласа за, против и въздържали се няма, Общински съвет Калояново първо приема бюджета на община Калояново за 2024 година в размер на 18 351 413 лева. По прихода и разхода. По втора точка
преминаваме докладна записка относно определение на размера на трудовото възнаграждение и допълнително трудово възнаграждение за трудов стаж и професионален опит на кмета на общината и кметовите на кметства община Калояново. Вносител на тази докладна е кмета на общината господин Младен Кичев. Имате ли въпроси? Предполагам, сте разгледали докладната. Става въпрос за символично увеличение, доколкото видях. Колеги, ако няма въпроси, преминаваме към гласуване. Обикновено гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се няма. С 15 гласа за, против и въздържали се няма, е прета точката от дневния ред. Следващата точка от дневния ред, трета, докладна записка относно определение на размера на основното месечно възнаграждение на председателя на Общински съвет Калояново. Вносител на тази докладна е господин Христо Пищялов. Имате ли въпроси към вносителя и въобще въпроси към докладната? Ако няма въпроси, преминаваме към гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 13 гласа за, против няма, 2 въздържали се, точката се приема. По четвърта точка от дневния ред, докладна записка относно определение размера на основното месечно възнаграждение на заместник-председател на Общинския съвет. Колеги, имате ли въпроси към докладната? Вносител е пак господин Пищялов. Ако няма въпроси, преминаваме към гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? 13 гласа за, против няма, 2 въздържали се, точката се приема. Следваща точка от дневния ред, пета, предложение относно участие на община Калояново като партньор по реализиране на проектно предложение за предоставяне безвъзмездна финансова помощ по програма за морско дело, рибарство и аквакултури за периода 2021-2027 година по процедура чрез подбор на проекти, изграждане на капацитет и подготвителни действия в подкрепа на разработването и бъдещо изпълнение на стратегиите за воденото от общности местно развитие. Вносител на докладната е кмета на общината господин Младен Кичев. Имате ли въпроси към това предложение? По-скоро към тази точка от дневния ред. Господин Карадамянов. Господин Кичев, малко да не детайли. Така, госпожа Сузана Николова е изготвила предложението в детайли. Аз се питах също. Може ли госпожа Николова? Става въпрос за изработване на стратегия с две други общини съвместно и за кандидатстване по финансиране за стратегия на тази общност между трите общини. Брезово, Хисар, Калояново. Значи, след направено проучване от областна управа, достатъчно фермерски, рибарски ферми има на териториите на трети общини, за да можем в бъдещо време да ситуираме местна инициативна рибарска група. Но за това нещо да се случи, трите общини трябва да реализират някакви разходи. Тези разходи в момента до 20 февруари можем да входираме предложение с искане да ни бъдат поети разходите за изготвяне на стратегията, за какво ще прави и как ще се ситуира тази местна инициативна рибарска група. Водещ партньор по проекта ще е община Брезово, защото на нейна територия има най-много язовири и рибарско-рибоводни ферми. 30 000 е финансирането, за което кандидатстваме, и то ще ни покрие разходите да ситуираме тази местна инициативна рибарска група. И за напред може други да се включат.
Да, ние ти първо ще се включваме и ще я организираме. Тези средства са за това. За стратегията. За стратегията, за рекламни материали през населението, разяснителни кампании, срещи, за да може населението да е запознато и когато тръгнем да ситуираме юридическото лице, вече да могат желащите да се включат. С това ще помогнем базите като язовири и самите стопанства, които се занимават с тази дейност. Благодаря ви, госпожа Никола, бяхте черпателни. Колеги, други въпроси? Ако нямате въпроси, преминаваме към гласуване. Колеги, който е съгласен, може да гласува. Против? Въздържали се? С 15 гласа за, против няма, въздържали се няма. Общински съвет Калвяново прие направеното предложение. Закривам 6-то извънредно заседание на Общински съвет Калвяново поради изчерпване на дневния ред. Благодаря ви. Доктор Младен Петров, председател на Общинския съвет Калуяново. Господин Петров, рекордно висок бюджет над 18 милиона лева за община Калуяново. Откъде се получава тази разлика между миналогодишния и сегашния? Тази разлика се получава, защото миналата година много късно беше пред бюджета и не можаха всички неща да бъдат свършени и с преходен остатък преминаха към тази година и се надявам, че общинска администрация с работа ще започне по-навреме с общинските поръчки, с избора на фирми, които да започнат в благоприятно време да работят и да изпълнят този така много амбициозен бюджет. Доктор Петров, моля, направете пред нашата камера разбивка на бюджета, колко е капиталовата програма, колко е за култура, колко е създадените пари за спорт, за всички сфери, ако можете. Бюджетът е балансиран, има повече средства от предишни години и за и капиталовата програма, която е 3 милиона 656 хиляди и повече. За читалища са отделени 251 хиляди, а за спортните дружества 60 хиляди. Винаги бюджетът е толкова. В предни години бюджетът е бил по-малък във всички тези сфери. И затова пък и общия бюджет е 18 милиона 351 413 лева. От тези пари, от този общ бюджет, колко са предвидени от местните приходи и колко от държавата? Това е по-детална разбивка на бюджета, не мога точно да ви кажа, но смея да твърда, че приходите не са завишени, а са реални и смятаме, че това е един реален бюджет, който общинска администрация трябва да изпълни. Казахте, доктор Петров, че бюджетът е добре балансиран, но добре балансиран ли е той за малките села? Защото знаем, че години наред има оплакване от малките селища в община Калуяново, че не им се обръща достатъчно внимание. За съжаление, вие сте права, в годините назад винаги така се е подхождало и населените места, които са на изток от ЖП линията Карлово-Пловдив, по някакъв начин са били пренебрегвани. Ако трябва малко да направим една ретроспекция, в последните години се обърна малко повече внимание на Дългополе, но Дългополе беше забравено 30 години и винаги Житница и Калуяново бяха селата, които бяха с приоритет. Последните няколко години, като че ли Калуяново е малко назад, но аз се надявам, че за бъдещи бюджети вече ще има по-малко неща, които ще трябва да направим за Житница до Мали Калуяново и да направим повече неща за другите населени места, защото те имат по-голяма нужда от това. И ние трябва да изравним стандарта на живот, който общината може да гарантира на тези села с другите села. И никак не е честно да обезлюдяваме другите села поради една или друга причина и общината е длъжна да обърне внимание на тези села, за да спре колкото може тези процеси.
на обезлюдяването на малките села. Затова там не се изискват много средства, но и малкото, което ще се направи, ще бъде видимо. И нека да не е толкова малко, защото дори и сега пак има неща на всяко населено место, които се правят, за което ще бъдат похарчени пари, хората ще го видят, това ще бъдат невидими неща, но нека да си поставим едни по-амбициозни цели и да обърнем внимание на тези по-малки села.